Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа днеска неделя, чуден ден. Трябва да чистим малко двора и за тази цел палим тандурито. В него всичко може да се изгори. Изсъхналите домати ги вадим и след като сгорещи тандурите, като изгорим всички покупки тук по двора, вместо да ги носим на бакулка, да палим тандурито и това е. Сега докато горим тук бакуците на тандурито, имам един специален камък, който съм го взел от Смолянския Балкан. Ще го сложим тук да се сгорещи малко, защото на него ще готвим мидите. Да излиза малко въздуха. Като се сгорещи камъка, на него ще готвим мидите. Нямам китайски клечки, зато и ходихме тук от една дъска си изрязах такива клечки. Сега ще ги позачистя. Та искам да ви кажа за този камък. Насякъде в Смолянския Балкан, като ви казах да търся такъв камък, и навсякъде ми казват, нали, те са такива камъни, са много скъпи, всеки иска такъв да си вземе, зато и вика, ние като намерим някой такъв камък и вика го отделяме, защото после го продаваме по 100 и там нагоре, по над 100 лева. И аз много ми беше странно и викам, бе как аз, нали, ще си платя там, дай да намерим, вика, някой такъв камък да вземем. И човека ми влезе в положението. Разровихме 2 палета камъни да търсим. Той каза, че са гледал от тук какви нишки, по какво са познавали. Не запомних как, обаче прирови 2 палета камъни да търси такъв камък да ми намери, да ми даде. И вика, аз ако намерим, вика, тук из палетите, ще го подаря. Викам, аз ще ти дам пари да си го платят. Те обаче ровихме, не можахме да намерим. Човека обаче взе при сърце работите и ми вика, аз знам къде има такъв камък, обаче не можах сам да го взема, долу в реката, обаче е много тежък, не мога да го дигна. Ако дойдеш, вика, да ми помогнеш, ще отидем да го вземем. И аз чудих се и се навих. Викам, отиваме. Събухме обувките, нагазихме в реката, там по едно стръмно ходихме, намерихме този камък. Той се счупи на 2. Викам, на мене не ми трябва цялото парче, той беше голям такъв. И той вика, там хлъзгаво по ваера, не мога да се изкача да го взема, той е възрастен човек. И взимахме го, счупих си едно парче, ето и подариме го, исках да му дам 10 лева, разправяхме се, неща да ми ги вземи. И сега тук ще готвя на него. Сега тандурито, то си гори отдолу, поддържа температура и като стане горещ камъка, слагаме мидите и един жак. Мога с малко клечки и малко ще е готова работата. Камъка почна да се сгорещява. Я да пробваме.
камъка добре с горещява. Сега не са никой знае какви условията за готвене, ама гледаме да се справяме с каквото можем. Трябва да внимаваме да не ги прегорим, защото стават джилави. Сега нямаме кой знае какви продукти, тук нямаме условия за готвене, нямаме инструменти, дори нямам пасатор. Половината уреди си ги пратих на дъщеря ми на София, но за добрия готвач това няма значение. Даже по-вкусно става те на полеви условия, според мене. Няма да мога да ви покажа кой знае каква рецепта. Направихме само едно пюре от аспарджи и от грах и ще сложим малко от соса на мидите. И единственото, което намерих в градината зеленийка, е няколко листа киселец. Нали, смятам, че киселеца ще отива на мидите. И общо взето не можем да покажем кой знае каква рецепта, ама все пак. Така, мисля, че мидите са готови вече и прибираме ги. Така. Малко сосче ще сложим. Киселец от градината. Това е бульончето от мидите. Сега по принцип трябваше да го сгъстим малко с сметана, с такова да стане. Трябваше да го сгъстим малко да стане като сос, ама просто условията са такива полеви, няма как да стане по-добре. Еми, това е, приятели. Домашно бяло винце.
На здраве. Ще им давам аз на алията стотици лева.